Оставащите две недели до края на месец май са посветени на две събития от живота на Христос. Въпреки, че са различни, между тях има нещо общо. Така както в неделните дни от Великия пост има нещо общо, има нещо, което подготвя християните да влязат в радостта на своя Бог, така и в неделните дни, които са между Пасха и Петдесетница, църквата е вложила съдържание, което да помогне на кръстените, на тези, които вече са влезли в радостта на Господа, да подготвят своя живот, да направят своя живот по-смислен и да го изпълнят с ново съдържание. Така че днешният брой на Иконостас ще бъде посветен именно на тези две недели. По времето на Христос в Йерусалим имало една капалня, наречена Витезда, което означава дом на милосърдие. И в тази капалня се събирали много хора, които страдали от различни недъзи. Всеки ден в капалнята слизал ангел, който раздвижва водите, и тогава първият, който успявал да слезе във водата, се изцерявал, независимо от това каква е била болестта му. В един ден Христос минал край тази капалня и видял един човек, който от 38 години стоял там, болен от парализа. Човекът бил разслабен, както се казва в свещеното писание. Тогава Христос, като видял, че този човек страда от дълго време, отишъл при него и го попитал: искаш ли да оздравееш? А в Йерусалим, при Овчи порти, се намира капалня, по-еврейски наричана Витезда, която има 5 притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съхнали, които очакваха да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята и раздвижваше водата. И който пръв влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато и болест да бе налегнат. Там имаше един човек, болен от 38 години. И Исус, като го видя да лежи и като узна, че боледува от дълго време, казва му: искаш ли да оздравееш? Болният му отговори: да, Господине, но си нямам човек, който да ме спусне в капалнята, кога се раздвижи водата, когато пък аз дойда, друг слиза преди мене. И Исус му казва: стани, вземи одъра си и ходи. И той веднага оздравя, взе си одъра и ходеше, а този ден беше събота. Поради това юдеите думаха на изцерения: събота е, не бива да си дигаш одъра. Той му отговори: който ме изцери, той ми рече: вземи одъра си и ходи. Попитаха го: кой е човекът, който ти рече: вземи одъра си и ходи? Но изцереният не знаеше кой е, защото Иисус се бе отдръпнал поради тълпата, що беше на онова място. След това Иисус го срещна в храма и му рече: ето, ти оздравя, не дей греши вече, за да те не сполети нещо по-лошо. Човекът отиде да обади на юдеите, че е Иисус, който го изцери. Затова юдеите гониха Иисуса и търсиха случай да го убият, задето вършеше това в събота. А Иисус им думаше: моят отец до сега работи и аз работя. На разсълване в първия ден на седмицата дойде Мария Магдалина и другата Мария. И така Христос изцерил човека, въпреки че денят бил събота. Но за нас особено значение имат последните му думи: ето, ти оздравя, не дей греши вече, за да не те сполети нещо по-лошо. Какво означава това? Какво е значението на тези думи за самите нас? Струва ми се, че парализата или разслаблението, от което е бил болен този човек, са присъщи на всеки един. Защото душата също може да страда, душата също може да бъде парализирана. Душата също може да бъде окована и до известна степен безчувствена. Така че когато Христос изцерява физическия недък, той има предвид душевния. Когато се обръща към един човек в капалнята Витезда, той се обръща към всеки един от нас. Защото всеки един от нас трябва да чуе думите му: ето, ти оздравя, затова не дей греши вече, за да не те сполети нещо по-лошо. Пой земли, видимим же всем и невидимим, и во единого Господа Иисуса Христа, Сина Божия, единородного, и же от Отца рожденного прежде всех век, света от света Бога истинна, от Бога истинна,
рожден на несотворен на единосущно Отцо им же вся биша. Нас ради човек и наши го ради спасения, счетче го с небес и воплотивче го си у Духа Свята и Марии Деви и во человече ся. Разпята го же да ни припомти истин Пилате, и страдавши и погребенна, и воскресче го в третий ден по Писанием, и вошедше го на небеса, и седящо удесною Отца, и пак и грядуще го со славою судити живим и мертвим, его же царствию не будет концом. И в Духа Святаго Господа животворящаго, и же от Отца изходящаго, и же со Отцем и Сином споклоняема и славима, глаголавше го пророки, во едину святую соборную и апостольскую церков, исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Господ Иисус Христос дойде в света, но света го не позна. Не познаха го и мнозина, които страдаха, които боледуваха. Затова Той отиде при тях, без те да го потърсят, без те да го повикат. И ето, Той вече е в капалнята, наречена Дом на милосърдието. Както днес, така и тогава е имало места, в които са се ликували болните, страдащите. И Христос пита 38 годишния разслаблен: искаш ли да оздравееш? Това не е напразно, защото за да има изцерен, не трябва само да има лекар. Трябва да има и твърдата вяра, надеждата и непоклатимото упование в Твореца, като чеда Божий към Него. Витез да. Имало е тогава, има и сега. Но тази истинската витезда е Светата Православна Църква, защото ако ние не отидем там при извора, по-трудно бихме усетили тази благодат, тази сила, която чувствали и онези хора, които първи влизали в капалнята, след като ангел Господен раздвижва водата. Много хора имало там, в тази витезда, но само първия, с който се спускал в капалнята, оздравявал. И това е така, защото трябва да искаме, за да ни се даде. Трябва да търсиме, за да намериме. Трябва да чукаме, за да ни се отвори. Второто нещо, което се забелязва в това евангелско четиво, е, че Господ Иисус Христос набляга върху изцеряването на болния, върху твърдото му решение той да се изцери и да пази своето здраве, да го пази сега, когато вече го има, защото когато го няма, знае какво е загубил, но не може да го има. Затова и Спасителя е изцерил разслабления 38 годишно болен в съботата, за да покаже, че не човек е създаден за съботата, а за да служи съботата на човека. И той и с този случай на изцерение потвърждава
това свое божествено виждане. Затова нека всеки ден от седмицата да бъде по примера на Господ Исус Христос за нас съботата, да даваме дух на този ден, да помагаме на тези, които са болни, да даваме примери на онези, които са здрави, за да не паднат, за да даваме действеност на всяко едно нещо, което ни заобикаля, защото по дух сме родени и по дух, както казва светият апостол, трябва и да постъпваме. Това напрегнато, динамично време, сякаш Господ Иисус Христос казва и показва чрез светия евангелист този момент на изцерение на 38-годишния разслаблен. Едно от най-очевадните неща е това, което разслабленият казал, когато го попитал Спасителят, искаш ли да оздравееш? А той му отговорил, нямам си човек. И днес всеки един от нас, като разслабления, твърде често казва, вместо отговор, оправдание, нямам си човек. Бог чука, но никой не му отваря. Приятелите искат да ни помогнат, а ние не искаме тяхната помощ. Затова твърде често ние се нуждаем от човека до нас, но твърде често забравяме, че Бог е творец на човека до нас, че ние сме Негови творения, а Той е наш Небесен Отец. Затова нека не се надяваме само на човек, но първом да търсиме Царството Божие, да му даваме силата, да му даваме възможността, тази сила да облагороди нас, падналото човечество, нашите души, които са загубили тази кристална чистота от единението с Бога. Само тогава тези нарицателни думи «нямам си човек» ще бъдат обезсмислени, така както съботата беше обезсмислена с това наистина голямо чудо, което Господ Иисус Христос направи и за което се говори в днешното свето евангелско четиво. Нека забравим думите «нямам си човек», нека да се спуснем в тая капалня, всяка църква, в Българската православна църква и да не търсиме други капални, защото църквата е стълб и крепило на истината. Тя е запазила това, което Спасител е оставил. Тя не е угаждала през вековете на човеците,
и на различни политически, икономически и други сили, които са се борили, борят се и ще се борят против насаждане Царството Божие на земята. Подателю на всички блага, източниче на изцеленията и съкровище на щедростите, ти, който си едничък, благ и милосърден Бог, който винаги даруваш блага на искащите, умолявам те, нека слезе върху мен твоята обилна благодат и да събере в едно умът ми и отново да излекува скритите ми язви, защото различането и разсейването на ума ми непрестанно възобновява тайните ми язви. Дълготърпеливи Господи, който винаги лекуваш с благодат и щедрости, изцери великите душевни немощи в мене грешният. Аз пък, Владико, нямам какво да ти въздам за твоите лекарства, пък и каква цена може да се определи на твоите лекарства. Нито небето, нито земята могат да дадат достойни за тях възнаграждения. Да се купят тези небесни свети лекарства е невъзможно, защото те нямат цена. Само срещу сълзи ги даваш, ти Спасителю наш, за горчив плач и ридания ги даряваш на всички. И тъй, дарувай, Владико мой, на мене грешният, всеки ден сълзи и благодатна сила, та сърцето ми, проливайки с наслада тези сълзи, непрестанно да се посвещава с чиста молитва, та да носа с малко сълзи, да се излечи великото ръкописание и с неголям плач, да бъде угасен поменеещият огън там. Защото ако тук плача, там ще се избави от неугасимият огън. Излекувай ме, Господи, за посрама на врага. Господи, прояви върху мен Твоето велико милосърдие и дай ми облегчение от нападенията на губителя, защото целият ми спонарани и злобно ми се подиграва. Както събуден от учениците си, ти с една дума си укротил морето, така чуй стенанията ми и укроти вълните на страстните движения, възбуждани в душата ми от врага на моето спасение. Както с едно докосване до края на дрехата ти, кръвотечивата се излекува и веднага течението на кръвта й престанало, тъй да се изцери и душата ми, из която врагът непрестанно точи греховни промишления, само чрез докосването ми с вяра до теб, лекар на душите и телата. Thank you.
Последната неделя от месец май тази година е посветена на разговора на Исус Христос с Самарянката. Затова и неделята в календара е наречена Неделя на Самарянката. Какво е станало всъщност? По своя път от Юдея за Галилея Христос трябвало да мине през Самария. А е известно, че самаряните никак не са обичали юдеите, както и юдеите самаряните. Но, когато Христос стига до землището на град Сихер, където бил Якововият кладенец, той седнал да си почине близо до извора, а учениците му отишли в близкия град за храна. И тогава при този извор, за да си налее вода, дошла една жена, самарянка, и Христос я заговорил. Той поискал от нея да пие вода, а тя му отговорила с думите: «Как може ти, който си юдеин, да искаш да пиеш вода от мен, която съм самарянка?» Трябваше да мине той през Самария. И тъй, до хората в самарийския град, наричан Сихар, близо до землището, което Яков бе дал на сина си Йосифа. Там беше Яковия извор. Уморен прочи от път и Исус седеше си тъй при извора. Часът беше около шестия. Дохожда една жена от Самария да си начерпи вода. И Исус си казва: «Дай ми да пия», защото учениците му бяха отишли в града да купят храна. Жената самарянка му казва: «Как ти, бидейки юдеин, искаш да пиеш от мен, която съм жена самарянка?» Защото и юдеите нямат сношение с самаряните. И Исус й отговори и рече: «Да би знаела дара Божий и кой е оня, който ти казва: „Дай ми да пия“, ти сама би изпросила от него и той би ти дал вода жива.» Жената му казва: «Господине, ни почерпало имаш, па и кладенецът е дълбок. Отде тогава имаш живата вода? Нима ти си по-голям от отца ни Якова, който ни даде този кладенец? И сам той от него е пил, и синовете му, и добитъкът му.» И Исус й отговори и рече: «Всякой, който пие от тая вода, пак ще ожеднее. А който пие от водата, която аз ще му дам, той вовеки няма да ожеднее, но водата, която му дам, ще стане в него извор с вода, която тече в живот вечен.» Казва му жената: «Господине, дай ми тая вода, за да не ожеднявам и да не дохождам тук да вадя.» И Исус й казва: «Иди повикай мъжа си и дойди тука.» Отговори жената и рече: «Нямам мъж.» И Исус й казва: «Добре каза, че мъж нямаш. Yeah.
случаи има в Светото Евангелие, запечатани, когато Бог проявил своята велика милост към падналото човечество. Един от тези случаи е случаят, който се говори за живата вода при разговора на Господ Иисус Христос с самарянката. Когато той бил с учениците си в тамошните предели, отбил се при един от кладенците, които изкопал неговия прародител Яков.